Здравейте на Велики вторник, 27 април с Култура БГ. Темите ни днес са посветени на премиери и победители. Можем и да разменим местата, защото всяка премиера е малка победа. Първата от тях е малка игра без последствия в сатиричния театър с наши гости, режисьор Александър Раковски и актьора Мартин Гиров. Добре дошли. Благодаря. След минутка започваме да разнищваме тази премиера с голяма радост. Ще представим победителите в конкурса на фондация Стоян Камбарев с гости Десита Никиджиева, председател на фондацията, и победителите Лора Маркова и Виктор Иванов. Също така ще представим проекта «Ние сме музиканти» на Държавната опера в Стара Загора с гост Огнян Драганов, директор на операта в Стара Загора. А сега Александра Гюзелева ще ни разкаже за една друга премиера. Здравей, Шани! Не е точно премиера, става въпрос за новия брой на списание Култура. Ще си говорим за Раковски. Тема на броя Раковски, 200 годишната на Раковски. И всички сме се обединяваме около това, че тази 200 годишна не бива да отлита с датата 14 април и да забравим за този велик българин. Какво още добавяме към образа през историци и литератори? За това ще си говорим с Тони Николов, който ни е донесъл и първото издание на Горски пътник, което след малко ще разгледаме. Благодаря ти, Шани. За мен си е премиера излизането на едно ново списание. Още повече, че симбиозата между фамилиите Раковски от твоето място в нашето студио е факт. И така, премиера на «Малка игра без последствия», господин Раковски, господин Гиоров, още веднъж добре дошли. Благодаря. Разкажете ни в какви особености на играта ще се впуснат зрителите на сатирата? Надявам се да бъде интересно за тях, защото за мен беше интересно, а явно е оценена пиесата и във Франция с 5 награди Молиер. Това са престижни награди за театър през 2003 година. Правена екранизация на този текст. И мен ме привлече, защото е много лек, сръчно написан в традицията на френската драматургия от 17 век насам, нали, Молиер, Мариво, Лабиш и Фейдо. И в същото време има един сатиричен елемент и затова много се радвам, че точно в сатиричен театър имах възможността да я поставя, защото изобличава днешното общество, днешните хора с техния егоцентризъм, лицемерие, стигаш понякога до цинизъм в преследването на намеренията си, без никакви скрупули. И също пак, казвам, в един много игрив такъв стил, както и заглавието го показва, а то показва обаче, че малките игри също не винаги са без последствия. О, да, разбира се. На вас, господин Гиров, какво ви харесва в този текст? Това е, разбира се, една класическа драматургия, можем да кажем, но с много интересни разклонения. Аз, защото съм голям фен. Най-впечатляващото за мен е изключителната лекота, с която са представени доста сериозни проблеми. И има и нещо хищническо в самите герои. Значи, тук някой усети слабост от други и веднага се възползва от ситуацията да почне да дърпа към себе си. Доста близко до реалния живот. Да, да. И всичко това е наистина написано изключително финно, с много приятно чувство за хумор. И така с колегите мисля, че така ние започва да ни става все по-голямо удоволствие да го въртим този спектакъл. Се надявам да стане така и у публиката. В момента виждаме откъси репетиционни от постановката. Разкажете ни за актьорски състав. Вие в крайна сметка пристигате от братска Франция за това събитие. Познавате ли, както се казва, актьорската общност или направихте един преглед, да го наречем, не кастинг? Аз доста така готвих се за това, за това приключение и се запознах доколкото можех от представления с актьорите, но най-важното е, че откакто почнахме да репетираме, аз съм изключително доволен и просто е удоволствие да се работи с такива млади и талантливи актьори, които са изключително възприемчиви, изключително гъвкави в интерпретациите си, което е мечтата на всеки режисьор, мисля. Така че това е повод да им благодаря, както разбира се и на самия театър в лицето на директора Калин Сърменов и на неговата драматуршка Богдана Костуркова, които повяраха в този проект, който аз бутам все пак 2 години, откакто преведох съвсем спонтанно текста, защото ми хареса. И така, надявам се да бъде оценено, но това са млади актьори, които вече
почнаха да стават известни. Както... Е, разбира се, и с награди, и с... Да. Господин Гюров, господин Гюров толкова години и в Театър София, едно абсолютно доказано име. Както и изгряващи звезди, като Боян Арсов и Божидар Мицев, за който това е дебют, нали, в театъра. Още някои думи за екипа към Мартине. За колегите имам предвид, разбира се. Ами, да, двете дами, разбира се. Рада Кайрякова и на Дени, каква е беше? Деница фамилията? Даринова. Даринова, Деница Даринова. Рада особено, с която ние вече правим второ представление. Това е един човек, с когото ми е изключително приятно да съм на сцената. Имам много бърза мисъл, нещо, което и при мен е така. И винаги с нея се захапваме много готино. И наистина сцените с нея винаги ми е много така удоволствие, когато предстоят. Така че надявам се много целият този позитивизъм да бъде прехвърлен в салона. Усеща се, че при вас има една хармония на работния процес, така ли? Абсолютно. Или се самозаблуждавам? Не, в никакъв случай. Просто аз го казах вече, но пак ще го повторя с удоволствие. Това са хора, които бяха изключително живчиви и възприемчиви към това, което се опитах да им внуша, без да налагам, разбира се и аз, но това е много ценно. Много ценно е и за мен бих искал да кажа, че това е едно предизвикателство. Подходът към този текст в този театър е да го олекотя от към пресилена игра, от шаржиране и от, така да се кажем, лековат плосък хумор. Защото мисля, че текста заслужава да му се даде възможност да се изяви самия текст. И когато актьорите следват, така, водени, надявам се, добре, какво по-хубаво от това? Няма нужда от преиграване и от силни изблици. Ние благодарим за лекия и приятен процес. Не винаги е така. Ами това и аз там започнах, защото меко казано не винаги е така. Доста ядосани колеги идват, които трябва да представят своите нови постановки. И тук се чудим с какви мехлени да ги обмажем, за да бъде всичко наред. Разбира се, слава Богу, това са изключения. Как, господин Раковски, считате и въобще, имате ли представа защо така френската драматургия успява да върви винаги на ръба на бръснача? Дори когато е бутафорна, дори когато е преекспониран, тя успява с един доста лек език, в повечето случаи говоря, нали, за базата, успява с един лек език, това, което и вие казахте, да говори с езика на Хамалина и с езика на президента, най-общо казано, в разминаването. На какво дължите тази особеност, може би, която е и характерна за цялата френска култура? Ами, точно това е, че драматургията следва нравите и характерите на нацията. Всички знаем, че французите са така, имат... Носи им се славата като на хора много изтънчени в изразяването си, заобикаляйки, да. Те не са директни като нас. Това също е предизвикателство да направим нещо, което да покаже, че не е само грубото и директно комуникиране между хората, но има и по-завуалирани намерения, които пък дават възможност да водим зрителя в неочаквани такива перипети и врати. И това е, аз мисля, че това им е вродено на французите. Самият език е такъв, че той не казва, примерно, не знам какво да каже, много е интересно, а казва не е безинтересно. Нали? И това вече носи един нюанс. Нали? Така че има купища такива примери. А интересно ми е това от актьорска гледна точка. Усеща ли се чисто формата на езика, която френската драматургия дава? Ами усеща се много. Много е деликатно и това, дори когато искаш по някакъв начин да докачиш някого, нали, всичко това се случва така на едно друго ниво някакси. И е много приятно. Да, удрянето с брадва идва по много фин. Там е брадва, при нас е тесла. При нас е железничарски чук. Да. Инструментите го показва също. Виждате ли разлика, господин Раковски, от френската сцена? Говоря за културната, не само театралната, от френската сцена и българската. Така или иначе, обичайните ни теми напоследък, с когото и да се видим, всичко е свързано с пандемията, кой къде, защо, по какъв начин пътува, няма ли да пътува маската, как си е сложил правилно или неправилно, което малко умеква, променя средата, превръща повече в блато. Но затова ви питам един въпрос, който е така,
класически. Аз мисля, че това е временно явление. Иска ми се да вярвам, че това е временно явление и сигурно ще е временно. Но разлика, има разлики. Ние сме, все пак между нас и французите, има по-малко разлики между, отколкото между Близкия изток и арабските страни или Азия. Ние сме от една култура европейска, християнска, но въпреки това има разлика в възприятието, в начина на комуникиране, в изразяването и така нататък. Но културният живот там е много богат, особено в Париж, както и тук в София. Нали, всичко се случва в един голям град. Но за мен беше голямо удоволствие да отчета това, че един държавен театър предоставя страхотни възможности. Все пак, в тези тежки условия. Като почнем от декор, от период за репетиции на маса, след това с всичките, те ги наричат службите, което за мен беше много спечно. Да, за мен и други, само секретни. Но тези служби също, те участват абсолютно пълноценно и ефикасно в целия процес. Така че мисля, че печелим, за мен е положително усещане да се върна всъщност в такава среда, която преди не беше точно такава. Точно тук в това студио съм снимал много и сме се викали, сме се карали, защото трябва да ги събирам всякъде хората. Но това са... Има ги тези неща, разбира се. Социално-социалистически проблеми. Социалният сблъсък на епохата, да, разбира се. Няколко думи за вашия герой, господин Гюров, защото винаги така. Отварянето на героя през индивидуалната гледна точка е ужасно интересна и важна. Аз когато така за първ път прочетох пиесата, първата ми асоциация беше Уили Танер. По някакви причини. Така е един човек, който е здраво стъпил в къщата си и абсолютно и има нещо като извънземно. Да. И се сложи очила за това. Не, това стана случайно. Но така един, както го наричат в пиесата, домошар, нали, един не особено авантюристично настроен човек, който е много, много сладък в своите така леко нервни изблици, които се опитва да потиска. Така е, много, много цветен герой. Беше ми много приятно да го изгради. Надявам се да се е получило окей. Общо взето това е. Ще гледаме с интерес. Кажете ни кога са датите, защото сега е премиерата. Още утре има една предпремиера, която може да считаме като премиера, защото си играе на 50%. Други ден е баш премиерата, казано на български. И след това има на 19-ти, мисля на 25-ти. Но така или иначе сайта на Сатиричен театър Алеко Константинов е много добре организиран. И там може да се види и да се купи билет, ако има интерес, разбира се. А как няма да има интерес? Разбира се, че има интерес. Сега са и празници, хората имат нужда от различен вид емоции в тази обстановка, така че желаем от сърце успех. Благодарим много. Благодарим много, че бяхте тук. Не пропускайте Малка игра без последствия в Сатиричен театър, предпремиера, утре премиера в други ден и вече датите са, както разбрахте, на сайта или на касата на Сатиричен театър в София. А сега се връщаме при Александра Гюзелева с премиерата, както аз държа да се казва, на новия брой на списание Култура, посветен на Георги Раковски и годишнината. Дими, с Тони Николов, главен редактор на списание Култура, може да говорим часове наред за Раковски, но какво към образа на Раковски добавя списание Култура? Като че ли повечето хора, сега говорейки за Раковски, първото, което се сещаме, изниква е това, което Вазов е написал, мечтата е обезумен, образ невъзможен, и вие започвате въведението си в броя точно с това, защото като че ли толкова много може да бъде казано, но нищо чак толкова точно. Точно така, има и още едно определение, което после писах за него. Великият непознат го нарича един друг негов биограф от 30-те години на миналия век, Димитър Мишев. Нали? И Раковски трудно се вписва в няколко думи. Той е прекалено много неща в рамките на по-малко половин век живот, тези 46 години. И е в основата на много неща. В основата на първата политическа независима българска журналистика с Дунавски лебед, не вестниците от империята. В основата на черковния въпрос, макар и като младеж, много неистов, много ангажиран. В основата на
опита да оцелее България от обезлюдяването, което руските войски подкарват десетки, стотици хиляди българи вън. И това му нанася невероятни удари в живота. В основата на първото воинство, легията. В основата на този мистичен трактат за езика, ключен на български език, който той пише цял живот. Нали? Тук, всъщност, ние сме на гости, но вие сте приготвили специално за нас тези издания. Това е и през езика поглеждате. Точно към така. Раковски. Тъй като това е оригинала на 1857 година на Горски пътник, издаден в Нови Сад. Многото и днес между Раковски си даваме сметка, когато разгърнем и ние четохме преди малко между него и нас, застава езика му. Да. Защото този език е умишлено архаизиран. Това е втората, може би, по значението си книга със сигурност за новата българска историчност и памет след история Славянобългарски на Паиси Хилендарски. Няма как да не е така. И без Раковски нямаше да има Ботев като поет. Без Раковски нямаше да има... Трудно, много трудно и знаете ли, аз проследих внимателно опитите тя да бъде нормализирана на някакъв език. Тези спорове с класиката, които води по повод на вас. Между другото, не друг, ами академик Михаил Арнаудов, още в 30-те години на миналия век, разрешава на двама така литератори, Еню Николов и Цветан Минков, да го нормализират на един понятен език. И книгата излиза 34-та година. Тя е буквално не преразказ, буквално така лека модернизация, за да могат съвременните ученици. Той много иска да хвана този епос. И в броя ние помолихме професор Николай Аретов да осмисли Горски пътник като ключовете на българската митология. Хайдута на свободата, праисторията, къде се насочва българин. Има едни невероятни... Има една фантасмагоричност в Раковски. Тя е интересна. Образа на Европа, как е представен. И всъщност става много изучаван Горски пътник. Не вече, когато е направен на по-достъпен език. Аз намерих свидетелства. Хората са го знали наизуст, съвременниците. Това е между другото почти до половината на 20 век някъде. Има хора, които са знали, са можели да възпроизведат огромни части от него. Така че това е началото на новата българска словесност. Няма как да изберем. Българската дипломация с всичките му търсения. Цялата тази идея за езика е изключително любопитна, защото той смята, че езика е скрит в някакви свои бездни, преди Хайдегер още, тайни на битието, които обитава български език. Той е сам скрит. Санскрита всъщност е сам скрит. И той започва сериозно да твърди този индоевропейски, даже индийски характер на българската народност, която е много древна. И кореспонденциите има много интересен един румунар, който го пише от Киев. Казва, брат Раковски, ти ни откри, че и пуйка на санскрит било пак пуйка, нали? Значи, нали, български равен на санскрита. Удивителна енергия. Ние не можем да говорим за всички тези дейности, които и вие изброихте току-що в неговия 46 годишен живот. Сравнително рано умира. И разкажете за нашите зрители всъщност какво остава като негово наследство? Тоест, вещи след смъртта, какво става? Ох, той умира в дългове. Всичко е разпродадено. И днес, когато се правят изложби, ние имаме много малко. И трябва да ви кажа, че това е наистина много трагично. Аз четох тези описания Григор Начо, че е известен български политик, като студент тогава в Букурещ. Там той учи в университета и той казва, стекоха се страшно много българи, стекоха се чужди журналисти, отидоха чуждите дипломатически агенти. След две седмици разпродаваха вещите му. Сабета му, униформите му от легията, костюмите му, всичко. За стотинки, за малки пари и никой нищо не купи. И всичко това се разпилява. Неговия племенник Киро Стоянов, който по-късно, нали, издава тази книга и всъщност дава възможност на Боби Петров да напише тази биография 1910 година, оказа се, че и от този архив една трета вече го няма. Вътре се цитират негови писма, негови текстове, с които просто и те не са достигнали до нас. Тъжна история. Оказа се, че той имал и огромна библиотека, която пак е разпродавана, стигнала до Нова България, разпродавана санскрит, граматики, всичко това, което говори, без което не може да си представим тази митология. Тя е много интересна, но в нея бълбука българската история. Нали? Поривите да бъдем някакви, да се окажем, че ние сме имали държава, която до немците яли жълъди, според него. Нали? С цялата дори наивитетно желание, нали, да заяви себе си. И така Раковски си остава, затова казвам, великия непознат. Професор Надя Данова, нейното интервю в Броя, тя е изследовател на българското възраждане, и правнучка на Христо Гиаданов казва, неистови Раковски. Едно определение, което се дали. Неистови Раковски. Неистови, да, неистови. Неистови, да, неистов е той. А какво друго неизвестно около него? Ето, питате професор Данова, какво е отношението му към Европа?
То е много, много интересно, защото той е едно огромно самочувствие. Той иска да каже, че европейците без нас, той дори така казва, те трябва да се срамуват, че са ни изоставили на времето, тъй като ние сме паднали, но ние с жертвата си сме ги спасили тях, те сега трябва да ни помагат. Изисква. Има го това. Той иска да води дипломация на равни начала и между другото прави без да е никой. Кой е този човек? Той с, почти с княжески герб обикаля балканските държави и прави сувалка на християнските народи срещу Турция. Нали? Да създаде общ християнски блок с пълно освобождение и някакви бъдещи неща. И големите спорове, кой да е български княз, започват още тогава. Той се кара със своя приятел от детинство Богориди, който дава някакви пари за пушките в легията, казва, ама аз съм направил всичко и трябва да бъда първия български княз. Нали, има го това нещо, както сменя имената си, ние до днеска не знаем рожденото име, защо е Събия, не е Сава. Те съвпада в кота от двете имена. Дали е Георги Сава Раковски, Георги Стойков Раковски, как се изписва? Пише се като Георги Македон. Македонците, които и там започва тази македонска нишка, са по-древни. Той много се интересува от Александър Македонски. Всъщност българите са точно там се вписват някъде, защото не са гърци. А пък гърците са такива, такива и такива, нали? Старите описания. Без него не можем да разберем голямото българско пробуждане на възраждането, дори, което е интересно и велико даже в наивитета си. Толкова много. Тук трябва да сложим, за съжаление, край на този разговор, да поканя нашите зрители да прочитат списанието. Има още много интересни акценти от световната и нашата сцена. И действително аз се надявам, че толкова хора също така и наши гости, включително в предаването, казват, ей, как никой не е направил филм за Раковски, но то сигурно е много трудно. Също съм поразен. Сигурно е много трудно да се избере. Живота му е авантюрен роман, наистина. Необичаен по обратите си и преживелици, даже изглежда нереален. Много благодаря ми, че добавихме още по темата за непознатия, както казвам, непознатия Раковски. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани, благодаря ми на господин Тони Николов за интересното списание. Ние най-сетне ще представим победителите в конкурса Фондация Стоян Камбарев, тъй като това трябваше да се случи в петък, но парламентарните драми осуетиха присъствието на Десите Никиджева, председател на фондацията, и победителите Лора Маркова и Виктор Иванов. Добре дошли. Здравейте. Здрасти. Те си давам ти думата, защото доста неща има да се кажат по повод събитието тази година. Ти като ми я дадеш, после трудно ще я вземеш. Аз направо мога да излеза и да се върна след 20 до 40 минути. Първо искам да ви благодаря наистина, защото Националната телевизия, между другото, имаме своеобразен юбилей. 10 години откакто излъчвате церемонията. Първите две години Сашо Диков ми подаде ръка, тогава в една друга малка телевизия. Но от тогава вие така усетихте големия потенциал. От Сашо Диков до мене стигна. Така. Усетихте огромния потенциал, което наистина много благодарим за подкрепа. Това, което искам да кажа, че имахме една невероятна нощ. Казвам нощ, защото ние започнахме отрано и свършихме до когато позволяваха там възможностите на забраните спрямо пандемията. Изпълнена с музика, с красота, с талант. Ники Кънчев беше водещ, Олим Павлов, прекрасната дивна, София Иванова, малки деца. Но в центъра на абсолютно всичко бяха тези двамата и още общо са 8. Трима финалисти, ето ги, за награда за кино 355. Виктор Иванов, Елена Чергиланова и Русица Траянова. Страхотни млади кинорежисьори. Както разбрахте тази награда, това са трима режисьори, избрани от международно жури. Трябва да заснемат 5-минутен филм само за 5 дни. Но самата публика, реално... За да ги измъчвате, да. Мали младите. Хубава идея. Голямо измъчване вече, той ще ви разкаже. Но интересното в цялата работа е, че самата публика избира кой печели. Гледа бе премиерно филмите. Всички гласуваха. И Виктор спечели с 150 и мисля, един глас, а другите филми бяха с по 50. В смисъл имаше така конкуренция. Няма, не е имало корупция, нещо да е направил. Не, защото Виктор, той с над 100 гласа спечели. Да, добре. Това много накратко за наградата за кино. Той ще продължи. Другото интересно беше, разбира се, подкрепата, която получихме от абсолютно всички наши приятели, партньори, от известните хора, от двама президенти, Росен Плевнелиев и Петър Стоянов, които са ни наши почетни председател и член, от Нели Биширова, от Емил Какъвджозов, от Национален фонд култура. Много държа да кажа, защото това е една много сериозна подкрепа, която получихме от Министерството на културата, от общината и от всички наши приятели. Но
тези прекрасни хора бяха в едно истинско съревнование, което за мен не е. Защото изкуството не е съревнование, а път и партньорство. И смисъла на всичко това, което правим, е да направим тази академия, Стоян Камбарев, в която те влизат всички и са заедно, и общуват, и без всякаква конкуренция, примерно филмите се бяха заснели, единия помагаше на другия, влизаха хора от миналогодишните филми, те се познават, нито един от тях, между другото, аз също не познавах, с изключение на Лора от концерта на Камджалов, който бяхме направили заедно, само 2 месеца преди това. И всички останали бих искала да ги спомена накратко. Това са Богдан Чилдей Сплъков, страхотен фотограф, който взе много интересни награди. Той взе и корица на Грация, взе един страхотен проект огледала, който ще правим 13 огледални образа на известни българи от арт изкуството, госпожа Гергана Ташкова и Пламен Ташкови. Те ще бъдат така наши основни партньори финансови в това събитие и в тази изложба, която ще обиколи цял свят, надявам се. Също така Вълко Чубанов, един абсолютно за мен е от друга планета млад артист, визуален артист, много интересен. Той заедно с Богдан взеха специалната награда на Unicredit Булбанк, където ще имат собствена изложба. И това е традиция всеки път с издаване на каталог. Той самия ще има и много сериозна изложба в Турция. Госпожа Нейски, Надежда Нейски е наш почетен член и тя предостави тази прекрасна изложба. Господин Неделчев, Николай Неделчев пък ще финансира следващия му арт проект. Има и парични премии за всеки един от тях отделно. Дети, прекъсвам те, извинявай за малко. Моля ти се да преместиш прекрасната награда към това, защото закриваме прекрасната Лора с камерата и това нарушава моята естетическа периферия, да, която виждам. Пардон. Имам да спомена още двамата, преди да стигнем до тези звезди наши тук. Яница Атанасова, страхотен хореограф. Тя самата, макар и толкова млада, преподава в Нов български университет и студентите й представяха невероятно красив танц полет, вдъхновен от наградите ни. Беше направила един супер филм с хореограф. И тя взе на голямата награда Столична община, които са ни партньори. Тодор Чубанов, Комета Фандукова предоставят тази награда вече за няколко доста пъти. Време, да. Защото, както казах, смисъла е ние да осъществяваме тяхни проекти и тя ще има възможността да направи спектакъл или филм, или каквото реши с хореография и с нейните възможности. И бих искала да спомена още една интересна награда при нея. Дует Ритон се включиха онлайн и те я поканиха. Катя и Здравко, страхотни, обичани от нас, от всички. От съвсем друга сфера артисти, различни от това, което тя прави, я поканиха да направи реално с тях следващия си видео или концерт, някакъв проект интересен. И стигнахме до Александър Тонев, който само споменавам го последен, но той е първи по някакъв начин, защото започва с А името му. А и защото е много лик актьор. Невероятно лице. Само като го запомниш, предлагам да го поканиш някой път. Той играе в новия филм на Станимир Трифонов Блаженният. Може би сте го представили тук. Много интересно същество. Марк Самърс от Лондон, един от най-известните кастинг директори. Освен, че му е близък приятел, той се включи онлайн и го покани за световни кастинги да участва. Той три филма. Доста приятен да е трябва на актьор също. Много добър. Много добър. Той оттам тръгна. Ние го наблюдаваме още от Витис, от Черна дупка. Да. И всъщност в три филма ще участва. Той в един на Алекс Алексиев и на Яна Титова, в който ние сме ко-продуценти и ще покрием всичките му там хонорари и така нататък. И в филма на Стефани Райчева, която е менеджер в 355 и на Йордан Михайловски, който пък е носител на голямата награда 355 първата година. И в спектакъл на Тони Петрова. Изобщо страшно много награди получиха всички тези прекрасни хора.
И ми като ги бивате и ще. Да. Да, няма как. И много инициативи. Аз направо се обърках от причинно-следствените връзки. Кой кого кани, защо, по какъв начин. Ами, това са прекрасни. Не, наистина. Аз даже не мога да изброя и със сигурност изпускам, но не е идеята да засипем хората с толкова информация, колкото най-важното. Ние ги засипахме, ама те нека да си знаят. Да. Не, виж сега. Засипвайки ги, ние ги отваряме така да видят какъв е мащаба на дейността на това, да, което правим. Да възкликнат на чист български Ашкулсун, да, и да, да също и да, който може да подкрепи. Да подкрепят, защото да при нас включи, всичко да отива за конкретни проекти и това е много важно. Изключително важно. Всичко е обвързано с много конкретни филми, спектакли, изложби, книги и това е смисъла концерти. Това е смисъла на всичко, което правим. Ами да включим и нашите прекрасни гости. Бързо. Няма бързо, спокойно, ние всичко сме си предвидили. Да. Ето, естествено, започвам с Лора, след това и с Виктор, но ние повече ли по-малко ви познаваме, защото всичките видеа с вас, визитките, всичко това сме излъчвали, да се вика и по няколко пъти. Така, вие сте наградена, Лора, това е прекрасно. Вие сте изключително талантлива музикантка с голям път пред себе си. Наградите всички ние си казваме, че нямат никакво значение, всъщност имат. Да, разбира се. За мен е голяма чест да получа толкова много награди от толкова именити професори и хора, които уважавам в музикантския свят. Една от наградите е да изнеса съвместен проект с майстор Йордан Камджао, с който съм работила преди и го познавам от много малко и много го уважавам. Също с професор Пламен Джуров и софийски солисти. И също носителя на голямата награда Полет в изкуството 2018-та Светослав Тодоров се включи от Лондон и ми подари специално курс в неговата платформа Star Platform при едни от най-известните цигулари в момента в света, за което съм безкрайно благодарна. И една от най-прекрасните за мен лично награди е тази прекрасна статуетка, която ми дадоха на сцената президент Росен Плевнелиев и прекрасната му съпруга Деси Банова. И тази статуетка е толкова красива, изработена от Колю Карамфилов, който е легендарен художник. Прекрасна. И просто церемонията беше една мечта и един сън и не мога да повярвам все още какво преживяхме тази вечер. Аз искам, Дим, да, много извинявай, само да добавя нещо, което мисля, че е много смислено. Освен 3000 лева, които вървят с статуетката, те също ще отидат за нейното развитие като студент. Много ми е приятно да съобщя, че Лора става наш годишен стипендиат, но не само тази година, а до момента, в който завърши висшето си образование, независимо къде. Лора, избрали ли сте си къде? Защото със сигурност възможностите пред вас са много. Къде да продължа моето образование? Все още не, но за щастие получих още една награда, която е да посетя Кралския колеж в Лондон, заедно с участие в благотворителен бал там. Така че, може би, това ще е опция, ще видим. Но да, всичко е под въпрос, но съм много се радвам за подкрепата, защото наистина е безценна и много помага винаги. Абсолютно. Притеснявате ли се от подобни награди? Само така вметвам, не, че е толкова важно, защото аз винаги някой път, ужасно се притеснявам цял живот. Не знам защо. Все едно съм откраднал на някой колелото, така се чувствам. Е, ти чак такава Не. Аз от кинофестивали. Искаш ли да ти я дам да я поддържиш, да видиш колко е? Имам, аз имам. Ти да ме мисли. Не бих казал, че точно е притеснение думата, но със сигурност се чувствам все едно. Не, че не аз заслужавам, но просто е толкова шокиращо, че в моите ръце, като другите номинирани, са толкова изявени и толкова възхитителни хора, които аз лично им се възхищавам и се надявам някой ден да стигне до тяхното ниво. Това е толкова скромно същество. Аз така мисля, защото аз съм я слушал като учителен почитател на класическата музика. Това, което искам да кажа, е тя сама да си каже, само последната година колко награди от световни конкурси има. Няма да си каже, със сигурност. Една седмица се върна от Швейцария. Кажи, ако обичаш, един от най-големите конкурси в света. Да, кажи така. Не те хваля аз. Преди една седмица се върнах от Швейцария, където на конкурса Тибор Варга Джуниор, който е наистина един от най-големите конкурси в момента в света по цигулка, успях да спечеля първа награда, което беше много шокиращо. И преди това, може би, днес има предвид наградата от конкурса Леонид Коган в Белгия, който спечелих през 2020-та. И странното е, че двете награди ги спечелих по време на пандемията. Затова малко беше
по-затруднителен начин, по който трябваше да се ява, но за щастие, за щастие всичко беше нормално. Тя си пътува, рядно. Прави тестове, свири с теста, да. Продължава маска. Да свири с маска, маска или в някои случаи по, нали, по интернет, както да. Имаше и такива, в Петербург беше... Не беше на живо конкурс. Ужас, да. Това държа наистина на, извън всички неща, които си говорим в чувство за хумор. Това е един от хората, хумор, да. Които... Ще се вземем прекалено сериозно, ще стане беля. Които буквално поставят България на картата на високото изкуство, не само на младите хора изобщо. Абсолютно. Изключителен цигуар. И това не го казвам само аз. За моя радост. Освен всички тези професионалисти, майстор Камджалов, който е, наистина стои зад нея също, и всички хора, които са се докоснали до нея, го казват, че тя трябва да бъде така. От Министерството на таланта, както казваме. То е така, абсолютно съм съгласен, между другото. А Виктор, вие защо бяхте тук? Извинявай. Ами аз силно ще забравя някоя награда, така че те се надявам да добавя, но така да, аз по случайно спечелих 355, която е наградата за къс филм, 5 минути и... Така да е, спечелих и други награди. Спечелих и да, това да бъда стажант на режисьора Дон Майкъл Пол. Също така спечелих и много близалки и лакомства. Вкъщи имам ужасно много от тях. И що ме донесохте? Извинявайте, какъвто егоизъм. Мислех, че и вие си имате, но... Да, ами, за съжаление, не. Ние така, ги увечеш повече. Да, и това, което искам да кажа, че това е страхотно, че съществува въобще и много повече инициативи. Пожелавам на България да има такива в рамките на това, че е много трудно финансирането в киното и главно става про за късометражно кино. И когато става про за късометражно кино, то е едно такова смисъл, просто инвестираш пари в нещо и в крайна сметка няма никаква възвръщаемост. Да, не мислите, че с пълнометражното не е така? Не е така. И зависи. В смисъл маркетинга е много по-различен. Но въпросът е такъв, че да, в смисъл може да си някакъв невероятен човек, който ще спечели там за 2 години всички фестивали. Но аз съм от тях, да. Да, не, не е така. Мисълта ми е в късометражното кино ли са на този етап интересите ли или вече така по... Еми да. Да, не, напротив, даже малко... А вие сте към Хана Спарух вече. Да. Но, да, по-скоро се занимавам с пълнометражен филм от 2019-та насам и го снимам на фрагменти, защото съм си го самофинансирам. Сега вече няма да бъде така. Сега се надявам, да. Сега вече част от парите ще дойдат от това и вчера даже малко... От кое това? Кажи така. От... Ами така де, да. От да си кажем. От наградата за кино. Да, от наградата за кино 355. Е, те 100 000 лева ще ви стигнат. Не знам. Аз съм свикнал с микробюджети да работя. Въпросът е такъв, че да, и вчера докъсно това, затова съм толкова... зле с речта. Много сте си добре, как глупости. Съм ли? Чудесно но, да говориш. Да, писах много документи. Не сте като Лора, но все пак добре. Не, да. Не мога и да бъда. Но, да, вчера писах документи до много късно Национален фонд култура и се надявам и те да бъдат благосклонни за да помогнат, за да мога най-после го довърши това нещо. Иншалах, и... както се. Много да. Се надяваме, те са ни партньори. Имаме 10 000, които ще дадем на Виктор. Отделно се надяваме на тяхна подкрепа и аз като продуцент на филма, един от продуцентите на филма, ще се опитам максимално да го подкрепя. Но, Вики, кажи с две думи за твоя филм, колко е интересен. Ами той да, е... този, който направи... 355, да. Ага. Ами, моят филм става въпрос... А, извинете, изкривена ли е наградата или на мен така ми се струва? Да. Аз съм турбулентно. Да, продължа. От този ден до днес нещо явно сте се дуелирали. Аз като Дориан Грей, така тя се променя вместо мен. Така да е, няма че. Филм ставаше въпрос за баба и дядо, които в крайна сметка се надлъгват и изценират смъртта си. И в момента, в който един и оплаши другия, си пише точка. И да. Черна комедия. Да, черна комедия. Много смях хората. Аз обожавам, да. Хората красно. Харесаха и трите филма. Те бяха много различни, но неговия буквално все пак с 100 гласа спечели. И това е... досега сме нямали прецедент. Това, което се
което журито харесва, обикновено винаги то печели. Миналата година Ваня Бойчева, Йордан Михайловски първата година. Имаме някакво сходство, което е прекрасно. Аз не очаквах. Имах така... Мислех, че ще има разминаване, защото един филм на Елена пък беше също много готин. Беше много смешен, но Русица пък сериозна социална драма. Но неговия филм спечели с начина направена на кинодом. Майкъл Пол, за който спомена, това е много известен режисьор от Universal, партньор и работи в UFO на филм и телевизион студио тук с Фил Рот. Той просто каза, че се наслаждава на неговия филм като зрител, че може да седне в залата да гледа този филм. Те са трудни години за всички, възприятията са объркани и затова може да реагира. Да, и все пак самата възможност Освалдо Дисанти с 33 години президент на 20th Century Fox, сега на Paramount, Дон Майкъл Пол, Фил Рот, Майкъл, всички тези хора да гледат тези филми, да общуват с тях, защото те им подариха курс. Това не мисля, че много хора с студентско кино или млади хора биха се докоснали. Това е извън много нещата, моята прави. Постоянна ирония и така, коментари, наистина много се гордея, че сте тук в нашото студио. Поздравявам ви и много се надявам още повече и десетократно, хилядократно повече да вървите напред и да постигате още по-големи успехи и не се съмнявам в това. Благодаря ви. Благодаря. Благодаря много. Теб. Благодаря. Продължаваме напред, защото в Страстната седмица се случва едно прекрасно събитие в зала България. Както се казва, сбъдва една моя отколешна мечта, специален концерт с произведението «Матеус Пасион» от Йохан Себастиан Бах в изпълнение на вокален състав «Импресия». Началото на концерта днес е от 7 вечерта, а мястото е камерната сала. Вижте повече. Концертът «Матеус Пасион» на Бах. Разбира се, няма да представим трите часа музика както е. И във връзка с пандемията, и във връзка с това концертът да бъде по-кратък, по-разбираем. И точно заради това нашата идея и нашата цел това да се случи втори път. Първия път беше през 2019 година. Е да въведем повече хора във вярата, да усетят музиката, която въздейства на психиката на човешките същества, най-силно от всичко останало на света. Така е създадена човешката психика, така е създаден човека от емоции. Има едни текстове на български, които са преводи на самите стъпки на Исус по пътя към Голгота. Може би много хора са се изказвали по мнение на Бах, че е космичен композитор, че е изпреварил времето си, че до толкова чувствен и вглобен в сакралната музика, че всичко, което аз споделя, може би ще бъде така твърде малко. Смятам, че с музиката си Бах много добре успял да пресъздаде страданията. Това е Матеус Пасион, самата дума носи заряда на страданията на Христос. Нали, този превод на тази дума. Състоим се от 8 човека певци, затова се казваме вокален ансамбъл «Импресия». Сега ни помагат колегите ни от Софийска филхармония, Кремена Ачева флейта, Мартин Стоянов фагот, Ани Иванова, която е заместник концертмайстор, а във връзка с намалените състави вече е концертмайстор, и отдадения на нас органист Янко Маринов. Освен това, в «Импресия» има още една идея, която много ни вълнува и ни вдъхновява, да ни идват като гости, понякога остават за по-дълго, за повече концерти, млади хора.
Продължаваме на музикална тематика с проекта «Ние сме музиканти» на Държавната опера в Стара Загора. Огнян Драганов е тук при нас, директор на операта. Добре дошъл. Здравейте, благодаря ви за поканата. Е как? Господин Стоянович, искам да започна с една новина, която акумулират и Старозагорската опера, разбира се, и Българска национална телевизия с новото предаване, което дава трибуна на дейността на един от така най- бих казал, престижните и добре развиващи се оперни театри в България, Старозагорската опера, с предаването «Зад кулисите», което ще бъде излъчено всяка събота на всеки месец от 3 часа по БНТ-2. Благодаря на програмните директори, благодаря и на генералния директор господин Кошлуков. Така че това е една новина, която... Чудесна новина, между другото. Прекрасно. Да, изключително се радва, защото това дава трибуна, разбира се, на нашата дейност. Има си хас, която наистина е изключително разнопосочна, с много интересни, не само репертуарни заглавия, но и страхотни имена, които влизат вътре в постановките. Но така да говорим и за конкретния проект «Ние сме музиканти». Ние сме членове на тази филантропска платформа Федора, която е базирана в Париж от дълго време и кандидатстваме действително вече за втори път с иновативни проекти, защото те подкрепят само иновативни проекти в областта на образованието и ролята на музиката в образованието. Нашият най-нов проект, който в момента е в ход, той премина през така нареченият първи лист за одобряване от публиката. В рамките на 11 проекта бяха посложени на гласуване, както от публиката, така и след това от авторитетното жури на Федора, сред които бяха проекти на Виенската държавна опера, на шведската и на датската кралска опера. И най-накрая ние се преборихме да бъдем в така нареченият къст лист. Три институции кандидатстват за вече набиране на средства за реализирането на тези проект, на този проект. Ние сме музиканти, един проект, който е насочен към всички деца, но най-вече към децата, които имат така проблеми с дефицит на внимание или пък хиперактивност, които имат разстройства на сензорите и на възприятията, които са в сферата на аутизма и на даун. Така че един спектакъл, който е всъщност финала на този проект, който трябва да се направи един... В Съединените щати безкрайно много се правят такива спектакли, които се наричат сензори френдли или релаксед перформансис, които всъщност целят именно да в една адаптивна среда тези хора да се доближат до изкуства. Защото може да се представите един такъв човек, който е в хиперактивност или има тези нарушения, сензорни нарушения, отивайки в един киносалон или отивайки на един нормален оперен спектакъл, как ще му въздействат светлината, звука. Така че те ще бъдат предшествани от едни лаборатории, от едни работилници, в които ще участват различни специалисти, не само музиканти, композитори, педагози, ще участват и психолози, както и самите родители, в които всъщност децата и работата с тях ще ги насочи в една посока как да бъде създаден този спектакъл, в каква среда тя да се развива, той да се развива, как да има определено място за релакс на тези деца, ако действително те се напрегнат прекалено много от този спектакъл. Едно начинание, което за нас е едно огромно предизвикателство. И смятам, че действително, ако това е един много скъп проект и ако спечелим специалната награда, която е в рамките на 50 000 евро, ще можем да представим този спектакъл не само в България, но и в страната на нашия партньор Албания, където всъщност с тях си партнираме в тази посока за изграждане на този сензорен спектакъл. Любопитно е за нас, любопитно е за всички онези, които и в момента вече работят в тази посока. Така че надяваме се хората да ни подкрепят на нашата всъщност информация за това как могат да дърят средства в следващите оставащи 38 дни. Могат да намерят на нашата интернет страница или най-добре написвайки Fedora Platform
в интернет и всъщност средствата, които могат да се дарят, са от 5 до... Няма горна граница, разбира се. Само искам да спомена, че нашият проект е подкрепен от частен донор и от една френска компания, която е заявила, че средствата, които ние наберем до 4000 евро, ще бъдат удвоени. В смисъл 4000 евро, първите 4000 евро, които се надяваме да съберем, ще бъдат удвоени. Виждате какъв огромен интерес има на тези хора да приобщат една огромна социална група, която като че ли остава на страни. Като че ли нашият... напълно забравена. Но в никакъв случай ние трябва да ползваме добрите опити, които са в чужбина, в Европа, в Съединените щати и да направим това и за нашите деца. Не само за тези деца, разбира се, но за другите виждаме, че тази липса на задържане на внимание и хиперактивността... Тя вече и навсякъде, тя е масово. Вече да. Не е превърната в болест, тя е като че ли част от нашето ежедневие. Така че това ще бъде полезно и за другите деца, подрастващи, които да могат да видят операта и изобщо музиката и танца в една друга светлина. А в платформата Федора, само разглеждайки всички тези проекти, които минаха в големите листи, човек може да купи доста идеи, човек може да види в каква посока се развива и в какви тенденции се развива съвременния танц и съвременния поглед към операта като жанр. Така че ние сме благодарни на този факт, че бяхме оценени високо от тази филантропска организация, която дава безкрайно много средства за проекти в областта на операта и балета. И сме на финала и се надяваме този път българите да ни подкрепят, защото в момента имам доста заявки от чужбина, мои приятели, които живеят дори в Съединените щати, които направиха своите дарения за тази благородна идея. Надяваме се, разбира се, това да получи един широк отзвук и в България и да спечелим голямата награда, защото това е престижно за един български оперен театър да работи в тази сфера. Ние затова сме и тук, за да призовем и нашите зрители, приятели, партньори също да се включат в тази изключително и на първо място благородна инициатива, която разширява кръгозора ни в една истинска и християнска, смея да кажа, сега е Страстната седмица посока. И е много важно да правим тези неща, както се казва, и за собственото си душевно спасение, което върви не само през задоволяването на собствените ни потребности от изкуство в нашия случай, но и в помощ на тези, които нямат така. Правилния достъп до него. И все пак, на финала на нашия разговор, можем ли да дадем някакви прогнозируеми дати за случването на това събитие? Ние започнахме вече да работим в този спектакъл. За този спектакъл от новия сезон ще започнат работилниците с ресурсните учители, с музиканти, които свирят различни инструменти, с композитори, с хора, които се занимават с науката хармония, полифония, защото трябва да бъде композирана музика, трябва да бъде направена с сценографите. И особено ценен кадър в момента в този проект, център на този проект е режисьорката Уши Хорнер от Австрия, която има такъв опит в правенето на такива спектакли и в Фолксопер, и в тяхната държавна опера Виена, която всички знаят, това Шапито, което беше отгоре на последният етаж. Той именно беше и за такива спектакли. Така че надяваме се, започвайки тези работилници, в следващия сезон, в края на следващия сезон, ние да стигнем до този сензорен спектакъл, защото се изисква действително доста работа за купуване на техника, за купуване на определени инструменти, за написването на музика, която също отнема много време. Тези средства действително ще ни помогнат безкрайно много да реализираме този спектакъл, защото не е евтино да правиш такъв спектакъл. Въпреки че той няма да излезе с никаква научна разработка или научна публикация, но все пак това е едно научно изследване, което е интересно дори и за хората, които се занимават с тези деца. Така че ще ползваме и тяхният опит, за да можем да сътворим едно произведение, което да приобщи и да награди тези деца с това отношение към тях, не само към тях, но и те да могат да бъдат включени в този наш забързан свят, в който те понякога не дават зелена светлина да бъде възприеман. Благодаря ви, господин Драганов. Изпитвам
истински абсолютно чист респект към вашата енергия за всичко, което правите. Да, благодаря ви. Добър час от сърце. Това беше от нас за днес и нашето предаване. Можете да го гледате на сайта ни BNT.bg, на Facebook страницата ни. Естествено знаете, че то се излъчва и на живо. Желаем ви приятен ден, бъдете с нас и утре започваме в 11. Предстоят ви винаги прекрасните новини на BNT.